Здравейте! Днес ще поговорим за това, що е то работническо общежитие от апартаментен тип и има ли почва то у нас. Да, има. Благодарение на изпълняващия длъжността главен архитект на общината госпожа Лидия Цекова, назначена от кмета Благомир Коцев. С такъв тип разрешителни се заобикаля закона и се строят жилищни кооперации на места, където е изрично забранено. Тези места са предназначени само за производствени бази, складове, цехове и университетски общежития. Има предположение, че тези обекти ще се строят от фирма Нектон и господин Пенко Стоянов, който, само да припомня, беше част от листата на Алтернатива на гражданите, другата бизнес партия, която участва на местния вод, и също така подкрепи благото на Варна за кмет на града. Най-вероятно за това сега ще се връщат услуги. Назад във времето, бившият кмет Иван Портних неколкократно е спирал такива строителни намерения на фирма Нектон. Заради такъв тип практики и скандални разрешителни беше отстранен от длъжност и бившият главен архитект на община Варна, господин Виктор Бузев. Спирам до тук с тази тема и ще направя само едно припомняне. Законите важат за всички. Става дума за кметовете на район Приморски и район Десос от Продължаваме промяната, които Общинската избирателна комисия и районния съд отстраниха от длъжност, защото просто си мислят, че са над закона и правилата. Очаквайте съвсем скоро ново видео с интересни факти и подробности за случващото се в нашия град. До скоро!